помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Бих искал да помоля моите колежки да връчи наградата, а нека да аплодираме наистина играта на Тома Шит за Левски и за националния отбор. Айде, Гари, прави снимка, бързо. Секунда, Игоре. Усмивка. Няма. Има, е пиарен си. Меци. Добре, традиционно думите от играч номер едно на Грега след връчването на наградата и готовеше. Без думи. Без думи. Не, просто ще кажа пак добър ден на всички. Благодаря на хората, които направиха ми това удоволствие, нали, да получи това награда, да, пак да се почувствам така важен, да кажа. Пак жалко ми така малко, що си тръгвам след 3 години и половина страхотни. Просто не знам, нямам думи. Малко ми трудничко пак. Благодаря и на вас, журналистите, нали така. Някои ви познавам и повече, някои по-малко. Просто благодаря ви за всичко. И това е. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.